Знаете ли, че вътре във вас пулсира една невидима жизнена сила? Тя е причината да дишате, да растете и дори да мечтаете. Днес ще разкрием още от таинствата на етерното тяло, моста между духа и материята. Според Рудолф Штайнер, етерното тяло е невидимата енергия, която превръща мъртвата материя в жива тъкан. То управлява всички ритми в тялото, от сърцебиенето до циклите на растеж, и е свързано с космическите закони. Когато спите, вашата душа, астралното тяло и азът временно ви напуска, но етерното тяло остава да поддържа живота. А при смъртта, то се отделя, оставяйки физическото тяло да се разпадне. А ето и нещо любопитно. Докато тялото остарява, етерното тяло всъщност става по-младо. То натрупва младежки сили, подготвяйки се за следващото въплъщение. Хора с ясновидски способности описват етерното тяло като сияеща, цветна мрежа от енергия. Но дори да не го виждате, то е вашата връзка с Вселената, невидима, но мощна. Искате ли да научите повече за духовните тела? Абонирайте се за канала. В следващия епизод ще разгледаме астралното тяло, царството на чувствата и желанията. Споделяте в коментарите, смятате ли, че сте усещали своето етерно тяло?